Здравейте, мили хора, и добре дошли отново в канала, или по-скоро трябва да кажа добре дошла в канала на себе си, тъй като в последните седмици леко изчезнах и сега ще направя един кратък апдейт за това какво се случва с детокса, с професионалните неща и план, тъй като бях загатвала в социалните мрежи, че ми предстои да сменя мястото, откъдето ще снимам тренировки. Какво се случва с здравето в посока детокс, какво ни предстои през месец април, тъй като ни предстоят изключително много вълнуващи неща. Така че това видео ще бъде една така смесица от всичко, което се случва, което предстои да се случва и се надявам наистина да ви бъде много, много интересно. Първото нещо, което искам да ви споделя е, че не стартира 10-дневния ни пролетен рестарт, в който с природосъобразно хранене, с детокс практики и тренировки се грижим по най-добрия възможен начин за телата си, особено след празниците, където знаем, че трапезите са тежки, обилни и се чувстваме след това не съвсем на себе си. Аз лично вярвам със всяка своя клетка, че този разтоварващ режим, както от гледна точка на хранене, така от гледна точка на практики на движение, е необходим на всеки един човек, който празнува великденските празници по стандартния начин, както празнува всеки българин почти. Така че да, ако усещате нужда от разтоварване, от повече лекота в тялото си, то горещо ви го препоръчвам. Оставям в описанието долу линк към детокса. В контекста на детокс всъщност искам да ви споделя и че аз самата вече съм 21 дни само на плодове, като изключим 2 салати, които съм хапнала за тези 21 дни, всичко друго са само плодове и тук вече парадигмите се счупват, защото трябва да ядеш протеин, трябва да имаш енергия, трябва да имаш сила, ще загубиш мускулна маса. Не съм загубила мускулна маса, загубила съм мазнини, загубила съм токсини, от които тялото ми няма нужда. Кожата ми е направо брилянтна, блестяща, но минах през своите тежки лечебни кризи в последните 10 дни особено. Забавното беше, че започнах на 25 март плодовото ми хранене и след това имахме планирана почивка в Италия. Прекарах почивката си в Италия изцяло на плодове и това беше най-голямото каляване на моята воля, защото да гледаш как всички ядат любимите ти неща, като пармезан, като пица, най-различни италиански сладоледи, знаете как е там изкушения денят навсякъде и да си ядеш ябълките или да си пиеш фреша. В някои моменти беше много така емоционално за мен, но целта е крепко здраве и изчистване изцяло на тялото ми, особено след като завърших курса за детокс специалист. Искам да видя докъде тялото може да стигне, когато се храни по този максимално изчистен начин и когато давам истинско електричество на клетките си и работя на 1000% в посока на това лимфната система да заработи максимално ефективно и тялото да се очисти от всичко, от което няма нужда. И дори аз, която в последните поне 5 години смело казвам, че съм се хранила изключително здравословно и балансирано, виждам какви неща тялото отделя и изхвърля по всевъзможни начини. Просто е вау! Ако темата ви е интересна, мога да направя и специална поредица от видеа да ви разкажа в дълбочина какво точно се случва с тялото, през какви лечебни кризи аз преминавам и кое всъщност е напълно нормално и естествено като симптоматика при подобен тип по-задълбочено прочистване. Пролетният ни рестарт няма нищо общо с ядене само на плодове, няма нищо общо с гладуване. Там сме изцяло на природосъобразно улекотено хранене, което да помогне на храносмилателната ни система да се справи с тежестта, която е натрупала в годините, с лостта, която е натрупала и така да улекотим едни килограми, едни тревоги, едни емоции, тъй като всичко в тялото ни е бръмчици, е навързано, не можете да си представите колко много. Така, освен всичко това, започнах и едно много дълго и, смея да кажа, тежко обучение за фасциални маневри, тъй като аз лично вярвам в последните години, учейки най-различни неща, достигнах до извода, че лимфната ни система и фасцията са двете системи, от които зависи почти всичко в нашето тяло. Фасцията буквално е нашия втори скелет. Ако няма фасция, ще се разпаднем на купчинка. Тя държи абсолютно всички кости, мускули, органи, всичко се държи от фасцията и освен това, тя е тъканта, която складира нашите емоции, с които
ума ни и психиката ни не могат да се справят към момента, в който ги изпитваме тези емоции. Тя се ги складира, загнезва и оттам тялото започва да реагира по един или по друг начин. Когато се свържем с тялото си и се научим да работим с тази тъкан, се освобождават невероятни количества енергия, се освобождават невероятни блокажи, някои дори тотално неосъзнати. Но те просто се освобождават, минават през нас, заминават и живота ни наистина става много, много по-лек. Така че сега съм се отдала изцяло на това обучение, на тази сертификация, която ми отнема много време, но абсолютно си заслужава. Другото нещо, толкова нови неща, едно не съм се включила от месеци, всъщност може би само от 2 седмици не съм качвала тук. Другото нещо, което се случи в последно време е, че смених студиото си. От дълго време го обмислях, януари месец си харесах едно местенце и най-после мога да кажа, че студиото на Тренирай с Вики се премести окончателно. Вече нямам зала, но пък имам цяло студио с няколко местенца, които ще си декорирам по различен начин, където ще снимам тренировките, където ще снимам съдържание за тук и за социалните мрежи. И съм супер вдъхновена, защото наистина си мечтаях за някакво такова пространство, което да си мое, което аз да направя с цялата си енергия, да вложа там и да го направя така, както аз си го представям, за да може да съм още по-вдъхновена и да бъде още по-красиво това, което правя. Аз вярвам абсолютно безпрецедентно, че споделям безкрайно много полезна информация, много безплатно съдържание. Впрочем, вие ми помагате изключително много да създавам безплатно съдържание, когато коментирате под видеята и харесвате, тъй като по този начин ми помагате, по-скоро помагате на алгоритъма, съдържанието, което създавам за вас, да достига до повече хора, така че апел към вас. Продължавайте да го правите. Наистина сте страхотна аудитория, супер активна и аз съм много щастлива. Извинявам се, ако не успявам да отговоря понякога на всеки, но наистина са стотици коментари ежедневно, стотици съобщения. Ако искате да свържете с мен конкретно, можете винаги да ми пишете на мейла asktrenirazviki.com. Отново ще го ставя долу в описание. Там отговарям, ако не всеки ден, то през ден и то отговарям лично аз, така че там е място, където можем да си говорим. В социалните мрежи много трудно, тъй като получавам хиляди съобщения на ден, въобще не преувеличавам. Така, мили хора, това са най-новите неща, които се случиха тук в последните няколко седмици. А това, което предстои, е едно безплатно предизвикателство тук за YouTube. То ще бъде 14-дневно безплатно предизвикателство, ще се казва VFlow, както и миналата година, и ще бъдат кратки между 8 и 10 минутни тренировки и раздвижвания с фокус върху различните части на нашето тяло, с фокус върху регулирането на нашата нервна система, с фокус върху дишането и умното движение. Няма да спра да повтарям, че това да се движим умно, съобразно биомеханиката на нашето тяло, съобразно неговата най-естествена функционалност е нещото, което ни води към прогрес. Нещо, което ни води към едно наистина подвижно и живо тяло, а не към сковаване, стягане, мускулни трески, изкривявания и болки. Тялото ни не е създадено да е в окови и не искам нито един човек на тази земя да живее като затворник в собственото си тяло. Най-малкото, защото аз знам какво е да живееш като затворник в собственото си тяло от месеците, в които бях прикована на легло преди години. Знаете историята с кръста ми, бременности и така нататък. Така че да, посветила съм се изцяло на това да разпространявам знанието, което имам и придобивам и постоянно да уча и да задълбочавам познанията си, за да мога да помагам на всички жени и на всички хора, които са готови да получат подобна помощ. Също нещо се отнася и за детоксът. Именно поради тази причина завърших и се сертифицирах като детокс специалист, защото това са неща, в които аз вярвам и които вярвам, че когато даден човек е готов да стигне до определена информация, той ще достигне до нея. Далеч съм от мисълта да натрапвам мнение, да казвам яш това, не яш друго, защото живота е един непрестанен континуум от степени на осъзнатост, от степени на готовност за дадено действие и когато определен човек е готов за определено нещо, той намира друг човек, който би могъл да го съпътства в този негов път, в това негово израстване, в тази негова промяна. Така че да.
Това са най-новите неща, които предстоят. За безплатното предизвикателство ще ви кажа още мъничко. 14 дни всеки ден тук в YouTube ще качвам тренировка, кратко раздвижване, ще се отбелязвате в коментарите, както е било до сега в предишните издания на безплатните предизвикателства в канала. И ще адресираме всички части на нашето тяло. Ще ви покажа нагледно какво означава умно движение и как се чувства тялото след като му дадем такова. Защото има огромна разлика между това да отидем във фитнеса, да вдигаме дори 50 кг, клек, лежанка, каквото и да е, и между това да усещаме тялото си, ставите как се движат, дишането, въздуха как влиза в тялото, как излиза от тялото, мускулите, които се активират, когато го правим осъзнато и пълно присъствено тук и сега. Всичко се усеща по много по-различен начин и тялото създава нови невронни връзки, не правим нещата на автопилот и тогава се случват наистина прекрасни трансформации. И смятам, че всяка една промяна, към която се стремим, би трябвало да започне от грижа към нашето тяло, защото нашето тяло е машината, с която ние се возим в този наш земен живот. И едно от най-важните неща всъщност е да се погрижим за него, за да може то да не ни изостави. А то никога няма да ни изостави, освен ако наистина просто не може да се справи с свръхтоксикацията, свръхобездвижването, свръхнегативните модели, които работят в нас в психологически и емоционален аспект. Така че да. Много се надявам повечето от вас да ви видя в безплатното ни предизвикателство. Ще бъде наистина много трансформиращо, много приятно. Нещо, което наистина правя от сърце, от мен, за вас, за да ви покажа колко лесно и приятно може да бъде да се грижи за себе си по възможно най-добрия начин, чрез умно, адекватно, качествено движение. Така, оставям всички обещани линкове в описанието. Не пропускайте да се запишете за предизвикателството, за да може да получите мейл няколко дни преди предизвикателството. Ще започна да изпращам мейли, ще изпратя първата тренировка, там ще изпратя допълнителни препоръки, обмислям да включа някои препоръки за хранене, но за сега все още е като идея в главата ми, така че няма да навлизам в детайл в тази посока. Не пропускайте да се запишете за него, за да получите всъщност най-актуалните неща, които предстоят. Планирам да започнем след 20 април, но в формата за записване ще прочетете повече. За сега ви казвам чао и до скоро!